Браво! Нещо се случи с балоните. Здравей, Зои! Чук, дали се изкрила? Ей, челица лекокрила, кой на портичката чука? Махай се, момча, от тука! Моля те, не дей ме връща, дай да видя твоята къща. Надникни, момченце мило, но помни, че имам жило. Хей, челице тъмноглава, кой ти тези питки дава? Меся си ги аз самата от прашеца на цигята. Ой, челице с дрехи злати, кой ти този мед изпрати? Моята майчица, момченци, ме събужда с звънченци и с паничката си злата аз политам над полата. От коричка на коричка, от ситенце на пушенце, от лехичка на паничка, от планка на каванка. Те с песен ред по ред, спирам аз прашец и мед. Браво, Зои! Всички деца пак заповядайте. Знам, че ни е тресетно име. Сега ще свири. Браво! Емили, си взе знамето ли? Чай, госпожата нещо. Ева, на госпожите. Колко дръбосици има, всичките ги организира. Това малкия много закамише на този микрофон, милички, ама не му го дада. О, чакай. Петъшки сладки риби. Ту за цветянка. Tu са цветяните линчи. Tu са добре слушащи. Браво! Трети март.
Чакам празник, свята дата. 3 март, 3 март. Ден рожден на свободата. Спомня си Балкана пак за огньовните хайдушки и за славните братушки. Тръгнали от Волга чак с бругатирските си пушки да гонят злия враг. 3 март, 3 март, мир народа ни добрува. 3 март, 3 март, днес България празнува. Браво! Миша ще начака пушка. Миша ще начака. Що? Госпожицата, която чухте току-що, да. е от децата, които се обучават онлайн. За нея е много ново. Тя не познава абсолютно никой и се справи брилянтно. Браво, Ина! Браво! Браво! Милички. Водени тя през морета, водени в тъмни гори, при белобради джоджета и при юнаци добри. Браво! Родна реч, омайна сладка, 100 звучи напред край мен, реч на мама и на татка, реч, що ме вава всеки ден. Избяга на бързо. Много милички. Ще стана да му дам един микрофон. И шапачата с птички, и велички, и сълтички. И накрая става буква хубава и баба. Днес славим имената, днес носим стеблата, те за нас са много мили, буките са мили. Тези буквички чудесни, още са ни неизвестни. Ние, малките деца, пишем само конеца. Зои песента на буквичи. Буква В се пише бяло, буква В се пише вяра, буква Г се пише карам, буква Д се пише тетричка, буква Е за ехичка, буква Ж е за жирава, буква З е за забава. Азбуката вече знаем и като слънца сияем. Буквите от А до Я, но слънцето не светлина. Буква И е за игрива, буква К е за красива, буква Л е за игнори, буква М е за карони, буква Н е за наричам, буква О е за обичам, буква П е за пътувам, буква Р е за рисувам. Азбуката вече знаем и като слънца сияем. Буквите от А до Я, но
стари времена, дали килимододи, златни букви писмена. Те ни дали сатената, паслед йопода, пише стахи на стецата, българин и свобода. Браво! Сега ще помоля на сцената да дойдат Яна и Алекс. Когато за пръв път аз страхливо в класата стая възникнах, той ласково ти ми погаля и в същия миг те обикна. Когато сме срещните пръсти, се мъчих да пиша с настил. Ти сведена кротко над мен, ми вдъхваше вяра и сила. С тебе разбрах, че щом учиш, урока е винаги лесен и че винаги трябва с другите да бъда искрен и честен. Научи ме ти да обичам ранните детски години, горите, полата и всичко, което наричам родина. Много неща ще забравя. Аз много неща ще забравя, но тебе ще забравя ли? Няма. Със съседство ми твоето име ще го пазя, но името на мама. Браво! Сега ще помоля всички деца да дойдат отново на сцената, да изпееме химна на нашето училище "Ало, ало, слънчице". Всички от вас, които го знаят, моля ви, помагайте ни. На сцената ли? Ядете, ако искате и на сцената. Сега е момента. Да.
Дали сама гледа под мустак? Постоянно са двамата в кадъра. Коя? Много. Много по-добре. Деца, хайде мъничко да се успокоим. Всичко вече наближава края на нашето тържество. Преди няколко дни прочетох едно много силно стихотворение, написано от една млада българска поетеса на 13 май 24 година. Родена от славянка, с гордост ще призная, че български говоря и казват, че го зная. Научи ме на него, рождената ми майка, приучи ме да спазвам тя всяка запетайка. Научи ме да пазя могъщата му сила, щом буквите научих се да се ричам и бързо аз прогледнах, светът бях преоткрила. Щом буквите научих се да се ричам, България достойна аз зная и обичам. С българските букви написах първо мама, дълбоко аз обичам сърцето и голямо. И в мен стиха не стихва за Кирил и Методи. Те букви сътвориха за братските народи. На шлюкавица пишат децата ни в чужбина и нищичко не знаят за своята родина. И имената чужди и носят чужди дрежки. А моят дядо Велчо си без потурки смешни. Той смучеше лулата, разказваше с насмешка за своите цървулки, за скъсаните дрежки, за дървена лъжица, как с една са яли от дървена паница, на пънчета си яли. И липсвала софрата, турбицата от лапът, и нямало ризец, а хлебец, нито залък. Добрият ми прадядо изучил си децата, макар че бил есринат, белязан от войната. Разказвам ви с болка история позната, събудила тревога от днешната обара. Децата не се учат и ученето тежко. И времето не стига и става все по-жешко. Защо ли ви разказвам история позната? Защото не е нужно да страдате с децата. Хванете, покажете България къде е. На български пишете как житото ни зрее. Че българи сме ние, не трябва да забравим. Където и да идем, с чест да се прославим. На български да можем успешно да четем. Децата от чужбина с нас да доведем. Така ще се запазим, ще си останем, братя. Надеждата последна напускала душата и нека да я има. Сърцата ни да води таз азбука свещена на Кирил и Методий. Браво! Стихотворението ме трогна до сълзи и имах усещането, че трябва да бъде прочетено на тази сцена пред всички вас, които сте различни от тези, които не разговарят на български с децата си. Щом вашите деца са тук при нас, щом вие сте ни гласували огромното доверие да дадете най-свитното нещо, което притежавате, вашите деца, за да ги обучаваме тук, в нашето училище, значи вие сте пораснали и носите дълбоко в себе си България в сърцето си. Тази година имам невероятното удоволствие да изведем един от най-силните випуски, 4-ти клас. Това са деца, които завършват начален етап.
на образование и моята малка изненада за тях е по една грамота и по една униформа. Завършват начален етап, все едно завършват колеж. Но ми се искаше много да ви ги покажа, защото те са изключително добри. Много, много старателни, много отговорни. Когато дойдоха при мен, бяха съвсем мънички и пораснаха и представляват това, което са сега пред нас и с мъничко моя и на колежките ни помощ. И сега искам да извикам първите четвъртокласници. Дария Дрикова. Имаме ли вече готовност? Дария! Заповядай! Браво! Емили Иванова. Емили. Катрина Сенова. Добре, разбира се. Георги Колев. Емилиан Хаджиев. Дай, ще те помоля да се изтеглиш, за да има място за всички четвъртокласници да дойдат. Благодаря. Алисан. Деница Костадинова. Пресли Томчева. Това са четвъртокласниците от Озвестре. Но ние имаме и петима чудесни четвъртокласници от Шрусбари. Боян Радев. Ива Янева. Че гледат заре Дария и Мишел. Това има так моята коса. Ива Ангелова. Вон. Насмим се на нашия випуск, който завършва успешно. Сега децата това са само кръжни. Браво! За пръв път четвъртокласници от голям ансамбъл завършват, но сред нас има деца, които аз държа да наградя. И това са деца, които са с изключително заслуги. Едната е София Петрова от Шрусбари. София, това е една от певиците, която... Не, миличка. Голямата София. Ще изчакаме. Христо Касабов. Христо Касабов. Христо получава награда за това, че миналата година на тестовете изходно ниво две деца от цялото училище бяха с максимален брой точки и едното беше той. Браво! Йоана Красимирова Янкова награждавам, защото това е детето, което представи училището на 3 международни конкурса с първа, втора и трета награда. Щом се появят рисунки на Йоана, никой няма никакъв шанс.
Детето, второто, което показа максимален резултат, това е Мартин Иванов. Мартин! Здравей, Мартин! Всичко е по Мети Маргарин. Браво, Марти! Така, и София. Изключително талантлива. Надяваме се тази година с песента "Облаче ли бяло" да дойдем в Испания. И това е финалната за откриването на филиала в Шрусбъри. Браво! Нашето тържество е към своя край. Сега ще помоля всички деца и всички от публиката, които знаят песента, да изпеем една песен за България, за да се разлюлеят сърцата и да трептят душите ни. Всички на сцената. Аз не я знам. Евала на всичките, браво! Това е финала на нашето тържество, наречено "Език свещен на моите деди". И сега всеки да си вземе детето, ако обича.